Здравейте, меломани! Здравейте, меломани! Днес да стартираме нашето предаване с една близ новина, свързана не с кого да е, а с първата прима на българският поп Лили Иванова. Със своята песен Камино Лили Иванова влезе в световната класация на Сори Ериксон за топ 100 на планетата и на 40-та позиция там. За класацията, между другото, са гласували чрез интернет 700 000 души от 66 страни. Радостно е, че е редом с имената на Queen, Britney Spears, Michael Jackson, Shakira, Beatles, Dire Straits и много други световния величество името и народната ни звезда. Разбира се, като музикално предаване потърсихме за коментар Лили Иванова, която сподели с нас, че мексиканската песен Камино и е една от любимите. И сега, съвсем скоро на 21 октомври, ще се заснеме видеоклип именно към това парче. Между другото, родната прима има и готов друг нов клип, който ще ви представим следващата неделя заедно с